След 11 септември, нали, борбата с тероризма е нещо постоянно в новините. Изсипаха се трилиони долара, дадаха се безброй животи. Обаче, ако всичките тези огромни усилия не просто се провалят, ако всъщност подхранват точно огъня, който се опитват да потушат. Звучи налудничево, нали? Хайде да видим какво казват данните. Нека започнем с парите. И сумата е, направо астрономическа. Според проекта «Разходи за война» на университета Браун, войните след 11 септември са стрували на света 6,4 трилиона долара. Само за момент да си го представим, това е шестица и цели 12 нули след нея. Просто умопомрачително. Но разбира се, парите са само едната страна на монетата. Човешката цена, тя е дори по-стряскаща. Над 800 000 души. Толкова животи са загубени в тези конфликти. Цивилни, войници, полицаи, дори самите бойци. И точно тук идва парадоксът. Нали, би се очаквало, че с всички тези пари и загубени животи, проблемът ще е, поне овладен. Да, ама не. Броят на активните джихадисти всъщност е нараснал експоненциално. Само за сравнение, преди 11 септември Ал-Кайда са имали около 400 членове. Днес говорим за близо 250 000. Нещо очевидно не е наред. Ето го и тревожният извод, до който водят тези данни. Контрапродуктивна война. Или, както се казва, лек по-лош от самата болест. Изглежда, че подходът, който разчита основно на военни действия, се оказва точно такъв. Все едно се опитваме да загасим пожар, като го заливаме с бензин. Добре де, тогава какво да се прави? Този цитат от генералния секретар на ООН Антонио Гутериш всъщност ни дава една много важна насока. Той казва, че трябва да се фокусираме върху превенцията, т.е. да погледнем отвъд простата реакция на насилието и да се запитаме, защо изобщо тероризма пуска корени? Да се справим с условията, които го пораждат. И това, разбира се, повдига ключовия въпрос. Щом става ясно, че безкрайната война и постоянните реактивни мерки просто не дават резултат, какво тогава? Какво трябва да ги замести? Как би изглеждала една по-умна, по-ефективна стратегия? За да намерим тази алтернатива обаче, първо трябва да направим една крачка назад. Трябва да преосмислим самата същност на тероризма. Защото, вижте, той не е просто военна тактика. Всъщност е много повече психологическа война, а тя изисква съвсем различен вид отговор. Това, което виждаме тук, е така нареченият триъгълник на тероризма. И той разкрива истинската му същност. Всъщност, тероризмът е форма на пропаганда чрез действие. Самият акт на насилие е посланието. Пряката жертва, колкото и трагично да е просто средството. Истинската цел е да се изпрати послание на страх към много по-широка аудитория. Правителства, цели общества, всички ние. И като осъзнаем това, става ясно, че ако се борим срещу комуникационна стратегия само с оръжия, ние вече сме загубили. Отговорът просто не може да бъде чисто военен. Той трябва да е много по-всеобхватен. И този отговор е превенция. Добре, превенция звучи чудесно, но какво всъщност означава това на практика? Малко е абстрактно, нали? За да го разберем по-лесно, нека си го представим не като някаква стена, а по-скоро като река с 3 притока. И всеки от тези притоци се намесва в различен етап, за да спре заплахата преди тя да се е превърнала в потоп. Първият приток. Това е така наречената превенция нагоре по веригата. Помислете си за това като да пресушиш блатото, в което се размножават комарите. Това е най-широкият, най-фундаменталният подход. Той се цели в основните социални условия, много преди някой изобщо да си е помислил за радикализация. И какво означава това на практика? Означава борба с бедността и неравенството. Означава да се изграждат силни и справедливи институции, на които хората вярват. Означава да се насърчава образование, което учи на критично мислене, а не на сляпо подчинение. И разбира се, да се работи за разрешаване на конфликти, преди те да се ескалирали. Всичко това са дългосрочни инвестиции в стабилност. Следва втория поток – превенцията по средата на веригата. Тук вече не пресушаваме цялото блато. Вместо това се насочваме към конкретни групи или индивиди, които вече са тръгнали по пътя към радикализация. Целта е да се намесим и да ги отклоним преди да е станало твърде късно. Примерите тук са много по-конкретни и целенасочени.
Говорим за неща като противодействие на екстремистката пропаганда онлайн, където тя е най-разпространена, за специални програми в затворите, които да не позволяват те да се превръщат в инкубатори за радикали, за активно прекъсване на мрежите за набиране на членове и, много важно, за работа с общности в РЕСК, за да се изгради устойчивост отвътре навън. И накрая стигаме до третия последен поток – превенцията надолу по веригата. Това може да се каже е последната линия на защита. Това е онзи най-непосредствен, дори реактивен слой, който се задейства, когато заплахата е вече тук, на прага ни. Тук вече мерките са чисто тактически. Говорим за всичко, от засилване на контрола по границите, през предотвратяване на достъпа до оръжие и експлозиви, до проследяване и пресичане на финансирането на тероризма. И, разбира се, защитата на така наречените меки цели – концертни зали, обществени площади, критична инфраструктура. И тук идва ключовия момент. Тези три потока – нагоре, по средата и надолу по веригата, те не са някакво меню, от което може да си избираме. В никакъв случай. Те са взаимосвързани части от една единствена цялостна стратегия. За да работи, превенцията изисква действия на всички нива. Едновременно. Това е подход, който ангажира цялото общество. И мащабът на такъв подход, той е огромен. Една истинска работеща стратегия за превенция включва абсолютно всичко. От реформи в образованието и заздравяване на границите до прекъсване на финансирането, противодействие на киберзаплахи и дори защита на обществения ни транспорт. В крайна сметка, става дума за нещо много повече от просто нова тактика или нов набор от мерки. Това е една фундаментална промяна в целия начин на мислене. Един преход от състояние на постоянна реакция към стратегическо предвиждане. Точно така. Превенцията не е просто още един инструмент в кутията. Това е изцяло нов начин на мислене. Това е да осъзнаеш, че най-големата победа в тази борба е онази, при която битката никога не се е състояла. И така, целият този анализ ни остава с един последен, но може би най-важен въпрос. Като знаем вече огромната цена, и финансова, и човешка, платена през последните 2 десетилетия, ще се намери ли политическата воля, ще се намерят ли ресурсите, за да се направи тази фундаментална промяна, да се премине от тази безкрайна изтощителна реакция към една интелигентна, многопластова и в крайна сметка по-хуманна превенция?